Здравейте! А, Искам да направя апдейт относно една завършена трилогия и тя е свързана с филмите за Хрониките на Нарния, на които аз съм особен почитател, с малки изключения, но ще стигне и до там. Ще започна с първия филм, който е Хроника за Нарния, Lion, Witch and the Wardrobe, или Лъвът, вещицата и дрешникът. Това е един от най-хубавите филми за Хрониките на Нарния, определено и дизайна на DVD-то е доста впечатляващ, като за корица на филм. Изданието е в два диска, има, разбира се, доста бонус материали. Тук е карта на Нарния, най-различни тем подобни неща. Това е дискът и това е дискът с бонус материалите. Продължаваме с Хрониките на Нарния, Принц Каспиян. Определено този е доста по-добър от първия. Определено филмите се усеща някакъв развой на история. Изданието отново е в два диска и с доста бонус материали. Това е диска с филма и това е диска с бонус материалите. И до тук приключват интересните филми за Хрониките на Нарния. Взех си и третия по незнайни какви причини, може би защото беше на Blu-ray и на 3D и го взех на доста разумна цена. Не ми е фаворит този филм, 3D-то е наистина хубаво, ако някой изяви желание да го гледате, може би самата идея да гледате само 3D-то, може да се навиете да го скивате. Уви, това Blu-ray издание has no special features whatsoever. Няма нито един бонус материал, дори и трейлери. И е само един диск. Та до този момент това е моята колекция на Хрониките на Нарния. Единствените три филма излезнали до този момент. Дали се още ще направят още, ще разберем скоро време. Довиждане!